така, връщайки се малко назад във времето, с кметовете от Пловдивска, пък и въобще от Южен централен район не сме имали съществени проблеми по проектите. Някои от тях издържаха и проверките на ОЛАФ, разбира се, проверките на ОЛАФ в 99% са на база на доброжелателни сигнали. Колкото и да е жалко, това България се направи. Искам, разбира се, и да се извиня, че с господин областния кмет бяхме част от презентацията на госпожа Павлова, но просто нямаше как да се преместим. Ще започна с малко числа. Малко числа от гледна точка на това какво ще се финансира през европейските земеделски фондове, какво би останало в областите от Южен централен регион. Само по програмата за развитие на селските райони има нов бюджет от 5 милиарда и 700 милиона лева. Тук са много мерки, малко по-късно ще ги маркирам много бързо. Програмата вече е в ход, вече е в областта на частните мерки имаме приеми, някои от тях вече сме ги приключили. Стартираха приемите за храмовете на вероизповеданията и разбира се, както кметовете знаят, вече е в ход първият прием, той е доста голям прием, за общински проекти, направени в 6 направления. Общият прием на общинските проекти е в рамките на 341 милиона лева, но аз съм убеден, че ние ще договорим поне 400 милиона лева от тях, тъй като знаете, има едно правило за равния брой точки, когато са в различните лотове, се договарят всички, тук няма друг критерий за отхвърляне на един или друг проект. Приехме и църковните проекти, вече те са в ход за разглеждане, близо 100 проекта са и те са в цялата страна.